Уважаеми господин председател, уважаеми господин министър, уважаеми дами и господа народни представители, колеги. КТ Подкрепа е дала писмено становище, така че ще бъде максимално кратък. Политика по доходите. Настояваме наистина да има реален ръст от 5 на 100 спрямо миналата година по отношение на заплащането на труда с държавната администрация и всички свързани с нея системи, което означава приблизително около 600-700 милиона допълнителен ресурс към разходите за персонал. По отношение на енергетиката и свързаните с нея предизвикателства, не виждаме никаква политика в бюджета в момента. Какво става с мариците, с енергетиците, с миньорите? Нищо. По отношение на субсидиите за обществен транспорт също се нуждае от внимание, т.е. народните представители трябва добре да огледат тази част, тъй като парите са недостатъчни, както по отношение на БДЖ, НКЖИ, столичен градски транспорт, междуселски и междуградски линии. По отношение на данъчната политика, твърдо държим да не се приравняват трудови с граждански правоотношения, твърдо против сме да се качват данъците на най-нискодоходните групи по отношение на увеличението на местни данъци и такси, тъй като това ще натовари тях, знаеки, че 2/3 от домакинствата са на жизнен минимум. По отношение на дивидендите на държавните дружества. Абсолютно сме против също да се взема 100% дивиденд, тъй като това ги обезкървява. Включително част от тях най-вероятно ще се може да вземат кредит, за да платят дивиденд, което ги товари още веднъж допълнително с разходи. По отношение на касовите плащания, т.е. по-скоро прага за касови плащания да бъде намален, считаме, че това не му е времето днес, особено когато банковите такси са толкова високи. И там по-скоро може би БНБ трябва да даде някакво предложение, при което да се нормализира системата, така че банковите такси при превод на пари да станат 100 годи приемливи. Няма как за 20 лева превод да ти вземат 6 лева такса. Това просто е тотален абсурд. По отношение на макрорамката, считаме да, може би има надценяване. Днешна дата не може твърдо да се каже. Очакваме, че до година, вероятно след изборите, ще настъпят промени в някои политики, както в Европейския съюз, така и тук, което може да доведе до други плюсове или минуси, които днес са трудно прогнозируеми. Благодаря.